имаше две мнения и заедно тук с ръководството и организаторите на този прекрасен празник Сурва решихме, че най-правилното е да направим голямо вариво. Какво има в едно вариво, знаете ли? Месо! 200 кг. След това какво има друго варивото? Зелен! 400 кг. След това сме добавили малко пиперче, черно и най-вече червено, малко пушени кокали за аромат и за цвят и сме добавили нещо много важно. Любов. Хубавата манча без любов не става, нали така? Искам да ви представя момичетата, които от сутринта с усмивка и страхотна енергия дойдоха тук, разбира се, бяха взели и едни хубави палави шишеца, за да подкрепяме празника с умерени количества алкохол, нали? Сега колко умерената доза алкохол по пернишки, не знам. А няма мерка. Важното е, че ние си имаме мярка и знаем какво точно да слагаме в нашето вариво. Месото вече почти се е задушило. Чакам госпожа Катицата да ни дойде тук след малко на гости. А до тогава! Тези усмихнати жени от Рударци ще ни попеят с пълни гърла и светнали очи. Моля за вашите аплодисменти! Вие сте момичета. Che si cervelli razzetto. Poi io mi sono